Мозъкът, както и заболяванията, свързани с него, продължава да се енигма за учените в световен мащаб. При нас вече един от водещите нашия и международни специалисти в областта на неврологията, академик Лъчезар Трайков. Той е ръководител на катедрата по неврология на Медицинския университет в София и завеждащ отделението по диагностика и лечение на дегенеративни и съдови деменции в клиниката по нервни болести на УМБАЛ Александровска. Академик Трайков, здравейте и добре дошли. Винаги ни е много приятно, като сте тук, да здравейте. Си говорим. Независимо, че по толкова сериозни теми, сега днес това заглавие, което сме поставили, е има ли разлика между деменция и Алцхаймер? Има ли, правилно ли сме го формулирали? Да. Това е вечният въпрос. Така ли? Да. Първо искам да честита празника, макар и един ден с закъснение. За мен той има особена стоеност, този празник, като за повечето българи предполагам. Но моят прадядо е опълченец на Шипка, така че за мен има особена стоеност. Честит празник на всички. Хубав повод да се обединим и да преминем към темата, която ми задавате. Деменциите са, може би, едно от най-големите предизвикателства на 21 век. Защо? Ами защото с усилието на всички специалности в медицината удължихме живота на хората. В момента средна продължителност в Европа е 84-86 години. И изведнъж се сблъскваме с проблем, наречен деменция. Защо? След 80 години 30% от хората по Земята страдат от някаква форма на деменция. И изведнъж се оказа, че след като толкова много усилия са хвърлени в дълголетие, ние има риск половината от този спечелен терен в дълголетие да го прекараме в деменция. Да бъде изгубен в и време така, без спомени. Кратък отговор на вашия въпрос. Алцхаймера са половината от всички деменции. Половината, 50%. Това е една болест, която протича с основен симптом деменция. А иначе вътре в този голям кюб деменциите влизат мозъчно-съдовата болест, влиза паркинсоновата болест, влиза една нова... Добре, това означава ли, че пациент с паркинсон е възможно при него също да се прояви и Алцхаймер? Да, той се развие някаква деменция. Невъзможно. Почти сигурно. 40% от всички пациенти с паркинсонова болест в малко по-късната фаза развиват интелектуален дефицит, който достига до деменция в късната фаза. 40%. Както и 40% от всички пациенти с Алцхаймерова болест развиват симптомите на паркинсоновата болест. Защо е толкова трудна ранната диагностика на тези заболявания? Много хубав въпрос. Този въпрос си го зададох за радост преди 30 години, когато започнах в тая област да работя и то с помощта на тогавашния ми френски шеф. Мислихме си, че видите ли, като всяка една болест. Щом е болест, значи се ориентираме по симптомите. Щом започнат симптомите, ние гледаме да хванеме първите симптоми, за да сме в час, да сме в ранната диагноза. И се оказа, това, което преди 30 години наричахме или преди 25 наричахме ранна диагноза с първите симптоми, се оказа, че е симптоматика 20 години след началото на самата болест. Значи не късна, а много късна. Точно за това става дума. В крайна сметка, целият този период, за тези 20-25 години, в които аз и моя екип се посветихме на ранната диагностика, в крайна сметка спечелихме 10 от тези 20 години. Разгадахме симптоми много преди тези, които мислехме за ранни. И в момента можем да диагностицираме болестта 10 години по-рано. С тази разлика обаче, че това не се оказа достатъчно рано, за да решим въпроса радикално. Какво имам предвид? Преди година, мисля, че във ваше студио отново стана дума, че едно средство за лечение, едно антитяло се оказа много подходящо, много хубаво, много добро. Ще рече, започнем ли да го вкарваме в организма на пациент, който има вече лошия белтък, който предизвика Алцхаймера, стоп, развитието спира и не само спира, изчиства този белтък, който се е натрупал до сега. Изчиства, но не може да възстанови загиналите клетки. Загубеното. Така. И се оказа, че в момента имаме средство за лечение, но все още ни куца и най-ранната диагностика. Още 10 години по-рано. Още 10 години. Вие казахте и споменахте симптоми. Да. Кажете ни тези симптоми, защото за нас е интересно сега. Ние единственото, за което можем да се сетим, е забравянето. Но то въобще забравянето симптоми се оказа ранния симптом от преди 20 години.
Ранният симптом от преди 20 години се казваше паметово нарушение за близки събития. Или това, което се е случило вчера, онзи ден преди седмица. Краткотрайно. Тя даже не е много краткотрайно. Ние наричаме за близки събития, тъй като краткотрайно е това, което помним в момента, докато си говорим. Аз много бързо ще ви установя, че ние с Мария нищо не помним, какво се е случило вчера. Ако те питам в 12 на обяд вчера, ще мине едно дълго време въобще да се сетим какво е било. Това е защото сте преуморени, претоварени. Тоест няма причина да се плашим. Мозъкът няма да ви предаде. Не се притеснявайте. Това, което може да ви предаде е използването му под напрежение, под стрес, както казваме. Стресът не е причина за Алцхаймер, да се разберем и за това, защото веднага може, видиш ли някой да каже. Да. Така че, колкото по-го използваме мозъка, по-хубаво ще му стане. Това винаги, тая приказка е много и ние в общи линии се движим в един сравнително малък процент на използване на мозъка. Така че, преди мислехме, че помненето, т.е. забравянето на скорошните събития, това е наистина ранен симптом, сравнително. Но, оказва се, че болестта започва може би 20-ти на години или още 15-ти на преди забравянето на скорошните събития. Имаме идеи и работим вече в по-новата насока. А какво именно? Какво именно? Мозъкът най-интелектуализиращата или най-развиващата го дейност, така признака на най-върховен интелект, не е това да помним максимален брой думи или максимален брой текст, който сме прочели. Ако тръгнете вие да си подберете сътрудници за дадена дейност, имате нова работа, нова фирма, какви хора ще подберете? Няма да подберете най-паметливите. Не, ще подберете тези, които като ги поставите в една непозната обстановка, ще се ориентират максимално бързо и ще вземат най-правилното решение. И ако може това нещо 100 пъти на ден. Или казано по друг начин. Мозъкът... Един от още по-ранните от запомнянето симптоми е бързото боравене с нова информация, бързото ориентиране в непозната обстановка. Тоест бъдеш рефлективен, комбинативен. И в същия момент превключването, бързото превключване от една тема на друга и най-вече така да организираш тази информация, която ти се подава новата, че да имаш накрая продукт, решение, да има най-правилното решение. Ми току-що описахте интелигентността. Ето, това е. Това и е, когато това започва да изчезва като... Когато започне да се затруднява. Нека да не изчезваме, да. Когато започнем да бягаме от новите дейности, когато започнем да се въртим в един рутинен кръг, всеки един от вас ще каже, ако съм успешен, защо трябва да сменям каквото и да било? Ако сте успешен в работата си, научете се да превключвате с нещо извън работата си. Да има непрекъснато нещо, което мозъкът му става най-добре, ако превключва между различни вид дейности. И това е между другото разковничето на една от съвременните програми тук в последните 3 години за профилактика на дементни състояния. Сега, ние бяхме чели някъде, че всъщност са най-засегнати хората между 60 и 65 годишна възраст. Тоест, че възрастът има значение. Обаче, когато говорим за симптоми, очевидно това се случва някъде на 35-40 годишна възраст. Така ли? Не. Значи казваме така. До голяма степен сте права, но не съвсем. Какво имам предвид? Действително, до 60 години боледуват само 3% от хората по земята. Между 60 и 80 стават 30%. За тези 20 години рязко се увеличава броя. И кога започва белтъка да се отлага? Там някъде, 45-50, най-късно. Сега разбирам защо френския ми шеф, когато се запознах с него за първ път, той беше на 56 години, като казваше Алцхаймер и чукаше на дърво. Защото казва, не знам какво става в мозъка ми в момента. Възможно е този лошия белтък да е почнал да се отлага някъде и да се прояви къде-къде. Как можем да го установим рано? Казах, значи в един момент. Помненето е задължително. Почнем ли да забравяме скорошни събития? Това е задължителен симптом, в който трябва да се потърси. А изследване ще ни помогна ли или на вас също да ви даде обратна връзка? Ние се опитваме, в интерес на истината, тази новата дейност, превключването, нерутинните, взимането на бързи решения, тази работа, тя си има термин в нашата специалност, казва се екзекутивен контрол или изпълнителски екзекутивни функции. Тази дейност ние се научихме. Последните години работихме първо с френски екипи, в момента с много други, за кратки скринингови скали, тестове, не повече от една минута, с които да можем за една минута да се ориентираме кой е рисковия пациент. Ще рече, това е тест, който отчита точно това, способността ни да превключваме от един вид информация на друг, бързината, с която го правим и точността.
Една минута е достатъчна, за да се ориентираме правилно. И това, даже в момента имаме много хубава така инициатива. По друг повод е ставало дума, че най-после изградихме, написахме националната стратегия за ранна диагностика и грижа за тези пациенти. Предадохме я в края на миналата година в Министерството. Сега очакваме институциите да свършат работата. И вътре има и това. Скрининга, с който да можем с помощта на общопрактикуващите лекари, тъй като пациента попада първо при тях, или даже без да попада с повод. Аз малко съм по-забавен или по-бавно се ориентирам, или по-непревключвам, или по-забравям. Не. Ние казваме така. Ние знаем кои са рисковите пациенти. Оказаха се, че тези са съдовите рискови фактори. Mm-hmm. Артериално налягане, дислипидемия, кръвна захар. Те са рискови за Алцхаймер. В крайна сметка, ние едно време мислехме, че те са рискови само за инфаркт и за инсулт. Абсолютно. Нищо подобно. Те са рискови. И тогава, ако вкараме рисковите групи, възрастта 60+, плюс артериално налягане, дислипидемия, кръвна захар и така нататък. Или хората, които имат намалена физическа активност също, са вътре, за така наречения застоял, заседнал начин на живот, се образува една оценка, която дава основание на общо практикуващия лекар да направи това едноминутно тещо. Да. Ето, исках да ви питам нещо. Забрави. Аз искам да попитам за ваксината обаче. Да, знаем, че има такава ваксина. Сега доколко е ефективна, върши работа? В България прилага ли се? Точно за това говорих преди мъничко, когато почнах. Това не е ваксина в този смисъл, в който широко се използва термина ваксина. Ние си представяме думата ваксина еднократно или там, евентуално през 2 години или през 5, ревакцинация и си за цял живот с антитела. Тук случай не е такъв. Тук се вкарват антителата на готово. И при това положение вакцинацията е хронична. Трябва да ги вкарваш периодично. Дали ще е всеки месец, дали ще е на 2 месеца, това е въпрос. Да, който... Но точно за това говорих. Антителата са вече на лице. Но няма да имат необходимия ефект, ако се прилагат при човек, който вече е развил симптоматиката, особено напредналата симптоматика на болестта на Алцхаймер. И в момента това правим. В момента се прилага тази така наречена ваксина, се прилагаше при пациенти в най-началните фази, които имат малки забравения само. Оказва се, че действа перфектно, спира развитието на лошия белтък, но не им възстановява загиналите неврони. Ще рече, не им подобрява интелектуалното състояние. За тази цел, за момента е започнато в насока ранна диагностика да изместим още по-рано, е започнато едно друго проучване. Има една малка група, болестта на Алцхаймер не е наследствена, да не ме разбера зрителите погрешно, но една малка група, при които има и наследствена точно форма. Това си мислих, защото говорим за интелект и по някакъв начин в един момент този интелект започва да отслабва и отслабва. Но ето интелигентни хора, като Тери Пратчет, също са болни от Алцхаймер. Да, знаем. Както беше, знаете, това са известни примери. Президента Клинтън, да. Много друг... Рейган, извинявайте. Да ме извинява, Клинтън, президента Рейган, Маргарет Тачер и други, които, да, ако не се занимаваха с тази интелектуална работа, най-вероятно не, ми почти сигурно ще започне много по-рано и ще се развива много по-бързо. Умствената, особено съчетанието между така наречената интелектуална, умствена и креативна дейност, креативността е голям протектор на мозъка и на тези дейности създават допълнителни връзки, които когато започнат да загиват неврони в мозъка, те дълго време компенсират, успяват да компенсират и да поддържат едно прилично умствена дейност, която да функционираме в ежедневието. Винаги е интересно с вас, академик Трайков. Спирайте с индийските и турските сериали. Но спирайте задължително. Спираме с тях. В интерес на истината, Судоко. Има ново проучване сега, от 3 месеца 6 публикува много хубаво. Което точно това е. Това е в общи линии не бива да се оставяме на този вид. Това е по-лошо от рутинната дейност. Много хубав финал направихте. Много ви благодарим. Аз се обърна към баща ми, защото знам, че гледа. Продължавай с судокото. Значи и че да не си спрял. Много добре това. Сега, ние се надяваме наистина, судокото, че на повече сте така помогнали. Ще имате едно на ум винаги, нали така? И видите ли индийски, турски сериал, дистанционното и на друг канал. На 100% купайте, трябва нещо. Трябва да сме така, да се спазват препоръките, които академикът даде, за да имате наистина остър като брасначум и бистра. Бистра? Бистра, исках бистро да кажа. Бистра мисъл.